Здравейте отново! Това е нашия подкаст "Това е Чича". Днес сме се събрали аз, Десислава Цолова, моят братовчет Гроздан Цолов и нашият специален гост Кирил Киров, на когото искаме преди всичко да благодарим за това, че ни помогна и да осъществим подкаст епизода с старши треньора на Черноморе Илиян Илиев. Благодарим и на вас за проявения интерес и за изразената подкрепа. И се надяваме от тук насетне всички гости, които каним, да се радват с същия позитивизъм и от ваша страна. Темата на днешния епизод ще бъде чувствата и емоциите у всеки от нас след дерби мача. Този епизод е сниман 2 дни след мача с Спартак. И за начало искам да дам думата на господин Киров. Разбира се, мога да се обръщам към теб на ти. Разбира се. Да. Как се чувстваш след мача? На мен, за разлика от вас, младите, това не ми е едно от първите дербита. Много такива съм преживял. Очаквах, че може да се стигне до такъв резултат. Когато стана и ситуацията с червения картон, пък съвсем ми се сви сърцето. Така че приемам го като едно от многото мачове. В края на краищата. Ситуацията с червения картон, искаш да кажеш, че по-скоро промени настроението и посоката, в която се развива матча. Да. Не беше толкова добре за нас, колкото си мислехме всъщност. Точно така. Много често се случва, дали някой се самоуверено се появява в футболистите, които остават повече. Нали? Но много често червения картон играе лоша шега и против отбора, който всъщност е... Това е матч, който е с много особен емоционален заряд. И тук дори и нивата и разликата в нивото на двата отбора може да се компенсира с подкрепата от трибуните и с надъхаността на всички участващи футболисти на двата отбора. Дани, ти как се чувстваш? Аз честно казвам, чувствам се сякаш, въпреки че завърши на равното резултат, чувствам сякаш сме загубили мача, просто защото не само, че доминирахме играта, като качество и физически доминирахме играта. Имахме достатъчно положение, като можеха да влязат, обаче такъв двубой, то, нали знаеш, по повечето случаи нещата се решават малко или много и от трибуните. В смисъл, че като е толкова нажежена обстановката, може би изобщо не е толкова лесно да вкараш, дори да си сам срещу вратаря. Така че, да. От друга страна, аз мисля, че изобщо не го чувствах като други дербита, на които съм бил на стадиона. В смисъл, че не знам дали това, че е първи кръг, не беше кофти. Защото хората не са ходили на матч отдавна, играчите не са били част от матч от първенството от известно време и малко или много не беше също като други дербита, на които съм ходил. Не знам защо. Това, че беше първи кръг, за мен беше много лошо и беше по-лошо за нас. Защото, примерно, когато започва някакво първенство или дори и втория полусезон, аз винаги искам първия мач да бъде някъде навън, срещу труден отбор, защото първите мачове излезе криви и като изкрънкаш 0-0, си на печалба. Ако не, дали, добре си се представил, както се случи сега за нашите съграждани. Докато ни бяхме задължени да победим. Има нещо, което аз от няколко години наблюдавам, че с тежките отбори винаги играем много... Извинявай, че те прекъсвам. Спартак тежък отбор. Не, аз тук изобщо не визирам Спартак. Без някой да ми се обижда, говоря с трудници, наистина елитни съперници, доколкото могат така да бъдат наречени с оглед нивото на нашия футбол изобщо. Това може би е тема за друг разговор. Да с по-трудните и тежки съперници някакси играем много по-събрано, докато с по-слаби от нас съперници винаги го има това някакси надмощие, което показваме и самочувствие, което в никакъв случай не е лошо, защото има моменти, в които ни играем много добра роля, но има и моменти, в които някакси не е най-доброто ни поведение на терена, но пък аз себе си мога да кажа, че
преди мача бях изключително притеснена, защото аз не гледам дерби мачове отдавна, тъй като аз започнах да гледам футбол 2010 и тогава Спартак изобщо не бяха в първа лига. Така те доста по-късно се появиха, в нашата лига говоря. И общо взето това ми е 4-ти или 5-ти дерби матч. И първите 3 дерби матча бях много ми беше готино. Най-накрая с нетърпение ги чаках и в един момент, когато видях всъщност това напрежение, което се усеща и у фенове, и ако щете и в града, той въздуха е различен. Поне не знам само аз ли го усещам, но имам чувство, че на тези матчове въздуха е различен в този град. Някакси започнах след 3-тия, 4-тия матч, вече и сега на този 5-6, който ми се пада, започнах да така малко да бия отбой, да нямам търпение пак да изпаднат, малко да се починям. Чисто емоционално, разбира се. За мен изначално не мога да кажа, че го усещам като загуба в никакъв случай. Не смятам, че не сме доминирали, не смятам, че сме играли слабо. Просто, както и господин Илиев след интервюто, непосредствено след мача, точно това и изтъкна, че това самочувствие последните 30 метра малко ни куца. И малко ни бяга, но за жалост това не е проблем, който да се появява на този мач. Ние да се, така да сме като в небрано лозе. Това нещо го има от известно време в нашия отбор. И съм сигурна, че това ще бъде преодоляно, но категорично не мога да кажа, че съм го усетила като загуба, напротив. За мен беше важно, че се представихме достойно, дори с играч повече. Да, също тук съм съгласна с Киро, че всъщност е проблем, че толкова рано останаха с играч по-малко. Веднага те започнаха да се изкарват герои, как успели и така нататък. В това отношение мога да включа един цитат на доктор Калинов, който каза, че ние с 10 души спечелихме купата на България, те с 10 души едва ми смъкнаха Хикс. Това, разбира се, вече са въпрос на гледни точки. Ако съпоставиш мястото в обувките на един спартаклия, всеки случай ще се радваш, че си измъкнал Хикс с човек по-малко. Който и да е спремен, с който и да играеш, щом си човек по-малко, щом си загубил. Но всеки случай, нали, нещата, които направиха на стадиона от тяхната игра, просто бяха грозни, нямаше нужда. Лично за мен не очаквани. Пък за изпуснатите положения ние излязахме с нов нападател. Не знам на тебе как се стори, ама той все пак не е интегриран в отбора. Напълно нормално да е по-трудно. Това момче го видях още на първата му поява горе на контролата на младост срещу Етери. Много ми хареса и предполагам, че старши треньор е решил да го пусне първо, защото Георги Лазаров беше доста време контузен, нямаше игрови ритъм. Очакваше се, че в тяхното наказателно поле ще има доста голяма навалица, а испанчето е много такъв раздвижен, техничен, повратлив и пъргав. И сега вече няма как да знаем замислите на треньора. Но удачно беше неговото включване, просто не влизаше. Има мачове, които не влизат. Много положения имахме, никой не може. Всеки може да ги пребори, кой да отрича. Както казва брат ми, тази топка сякаш има магнит. На мен ми хареса, че той излезе първо на едно чисто положение, имаш шанс да вкара, но не само той се появи на няколко пъти на опасна позиция в наказателното и показа, че има качества, заради които са го привлекли. Въпросът е вече да му се отвори. Тук трябва да отчетем, че той онзи ден слезе от самолета. Има време за има време. Друг е въпрос, че той е малко по-такъв по-древен на ръст, по-слабчък. Не знам дали за такъв сблъсък, който е по-физически. Както каза Илян, когато се беше на твоето място, че вероятно играта ще е по-физическа и че те се опитват да го избегнат това, ама то не избежда. Има преднаказателното поле, просто няма... Беше нужда техника, повратливост. Ние, например, направихме, сега не мога да си спомня статистиката, но над 30 центрирани. Много при тези едри техни защитници, това новото момче, което между другото виждам, че е много добър футболист, за първи път го гледам, Димо Кръстев. Той беше 2 пъти по-висок от споменатия наш нападател. Бяха излишни тия центрирания, но така или иначе винаги се случваше, че ние атакуваме и си
се опитваме да разбием стена с глава, защото те бяха наредени, ние обсъждаме, въртиме от тук, въртиме от там и пак направихме много положения, но не влезе. Аз ще използвам да кажа нещо, което така в момента се сетих. Всъщност, първият път, когато гледах Бакари на живо на матч, също ми се стори много странен. И даже си казах, боже, този човек, откъде са го довели, дали ще вкарва голове. И понеже че стоиш точно под неговата фанелка и със същия номер. И наистина очаквам и много се надявам и пожелавам на Хорхе да има същия успех със същия номер като Бакари, защото и той в първия си матч, ако не се лъжа, с Черноморец Бургас в Бургас, го гледахме за първ път. И той не беше много убедителен тогава, но след това всички знаем какво направи. Не, изобщо не ми се стори странен или не на място хората. Даже стори ми се, че излиза на добри позиции и като цяло ми се стори тактически грамотен. Определено е тактически грамотен. Просто може би имал шанси, нали, за първ път да играе в нашата лига. Тя си има своите особености. Кой ти направи добро впечатление така цялостно? Цялостно трима футболисти мога да откроя. Един с характера, който за пореден път доказва, именно Васко Панайотов, който за жалост се контузи много рано в срещата и искрено му пожелавам всичко да е наред с неговото здраве. Да. Но ми направи изключително впечатление на лидера Васил Панайотов, такъв какъвто трябва да бъде. В момента, в който той излезе, нещата драстично се промениха за мен в центъра. Абсолютно. Освен това, аз друго в момента, фокуса ми е върху друго място, че за жалост Васко се контузи тежко и на него физически му беше трудно да върви. И всъщност, по принцип, в такива ситуации често пъти се носи носилка, за да може футболиста да легне и да го изнесат по-бързо. Докато той не позволи да му донесат носилка, излезе на крака, колкото и трудно да му беше подкрепен от двамата лекари. Така че за мен това е капитана. И факт е, че когато Васко излезе, играта се промени, но не смятам, че се е променила за лошо. Васил Панайотов е футболиста за мен. Всичко. Без вратар той буквално може да играе на всяка позиция. На вратарската още не сме го виждали просто. Да, именно. Просто не се е налагал, дай Боже, да не се наложи и на вратарската позиция да го видим. Другия футболист, който ми направи огромно впечатление, Артан Тумбак. Страхотно се представи това момче, остави душа и сърце на тази древна настилка. Изключителен. Много се радвам. Неговото завръщане, изобщо неговото тръгване от Черно море преди години беше свързано с неприятна ситуация около името му. Сега завръщането му също за мнозина фенове беше така спрягано пак с подигравка, но смятам, че тотално се заслужи мястото и това трябва да е юношата на Черно море. Определен най-добрият му мач, който съм гледал на наша страна. И третия футболист, от когото останах безкрайно очарована, за пореден път също е Бербейхан. Да. Това са моите фаворити за този матч. Твоите? Аз нямам фаворити, никога не фаворизирам, когато се изказвам. Не искам да обидя някого, не искам нямам фаворити, но първо всички играха с много голямо желание и направиха много добро впечатление. Към тези, които ти каза, аз бих добавил и Селсо. Да. Защото момчето много се стара, без да кажем, че другите не са се старали, нали? Но той положи големи усилия. Малко пред гола, не само той, нали, случи се на всички да нямат шанс да нямате концентрация сигурно, защото шанса трябва да го извикаш и трябва да го търсиш. Но като погледнем сега, Деси преди малко спомена Огнян Калинов и тук са неговите книги и всеки, който се интересува, може да погледне. Статистиката показва, че от 52 година до сега ти кажа, че си гледала 4-5 дербита, аз съм гледал 40-50, всъщност само два пъти Черно море е взимал 6 точки, нали, в сезона с 2 победи и само 2 пъти Спартак също е взимал, тогава са били по 2 точки, 4, нали, но 2 победи в сезон. Никога повече не се е случвало. Така че е много трудно да се постигнат 2 победи по най-различни причини, психологически, физически, финансови понякога и каквото и да е. Да. Каквото е, приемаме го и си продължаваме нататък. Да. Но такива едни сега гледам изказвания, че
съдията им бил виновен. Всеки като гледа от своята камбанария, на мене той съдия ми също виновен, защото той свирише за тях. Мое мнение. Определено... Пусна им няколко атаки. Да. Абсолютно след червения картон, който даде минутка или две по-късно даде жълт картон на Дани Мартин за нарушение, което първо е спорно дали го има и второ дори да го има със сигурност не би следвало да е обрисувано с жълт картон. И тук сега всеки, който гледа футбол абсолютно безпристрастно, колкото е възможно да бъде това, абсолютно безпристрастното, не би изобщо. Плюс това аз не мога да се представя, че ти уж си фен или много разбираш от футбол и така насетне. В следващия момент казвам, то това не беше за червен картон, ама то гола трябваше да го признаете. Чакайте малко. Не знам, ние различни мачове ли сме гледали? Не знам, аз честно казвам, не съм гледал повторение от мача, по принцип не съм от хората, които ще се приберат и ще се пуснат мача да го гледат втори път, особено когато не съм се прибрал в добро настроение. Сега, ако е някой много красив мач. Но като бях на трибуната... Извинявай, че се прекъсвах 4 пъти го гледах. Аз само веднъж явно съм обичаш да се самонараняваш. Стига не е станало нищо. Но това, което искам да кажа е, че на трибуната като бях, първо не видях, не мога да кажа със сигурност от мястото, на което седях аз, дали има червен картон. Нали, те, които са гледали на екрана, те ще кажат. И другото, което е вече там техния гол, също толкова бързо. Имах и друг проблем, че знаменосеца на нашата трибуна седеше пред нас, постоянно знамето минаваше пред очите ми. Някакви части от двубоя ми се губят, че точно това центриране аз не разбрах точно как се случи, само видях топката, че влиза. Всеки случай, каквото и да е направил съдията, ако зависи изцяло от нас, можехме да си го спечелим този бой. Специално за червения картон виждам много добре как двамата посягат за топката. И тези, които твърдят, че няма червен картон, говорят, че техният защитник, как се каже, Георгиев, е играл с топката. А всъщност, след като топката продължава към вратаря и Чандаров тръгва и ще овладее, техният защитник се хвана за кръка и за куца. Значи, няма футболист, който като ритне топката и да го заболява в краката. Значи нещо е ритнал. И ако там няма някой дърво, дъб или каквото и да е, значи е ритнал Чандаров. И е повече от очевидно и хората го гледаха и на ВАР и няма какво да говорим. Между другото, тук за ВАР искам да изразя едно друго мнение. Аз смятам, че когато това нарушение се свири, както беше в мача в реално време, т.е. съдията го видя и по никакъв начин не го подмина, за мен това автоматично е гарнирано с червен картон. И аз не мога да разбера защо отиде да гледа ВАР и защо даде първоначално жълт картон. Единственият начин, по който се го обяснявам, че при нашите съдии ВАР системата се използва за просто презастраховане. Тоест, сега ще дам един жълт картон, но те ще ме извикат на ВАРа да си покажа, че съм го гледал и ще дам червения. Тъкмо това ще да кажа, аз не знам какви разпоредби им дават на съдиите, но много често се показва жълт картон, защото ако веднага покаже червен, той може би не вижда линията на засадата, дали наистина е последен този защитник. Той показва жълт и оттам нататък знае, че след като е показал жълт, ВАР обязателно ще го разгледа и ако е за червен. Аз мисля, че от позицията, от която беше съдията, според мен ясно се вижда. Не знам, за жалост на матча, който беше супер купата, видях, че съдиите имаха боди камери. Не съдиите с главния съдия. Ето беше експериментално, така, и всъщност тази боди камера много добра гледна точка дава и си мисля, че този експеримент трябва да го сложат и за постоянно. За да видим, примерно, ето в тази ситуация много би било чудно. Какво? Защото ако ти действително го свириш и от тази позиция виждаш колко са футболистите, колко на колко и как топката продължава в коридор, значи това е 100% червен картон и тук не знам колко. Той беше зад тях
Значи страничният може да види дали този защитник е последен. Да. И тогава е червен картон, нали? Вероятно, да. Но по принцип, че е явно система. Пак казвам, аз не знам какви разпоредби са им дали и точно как е, но показва се жълта, те ще го разгледат. Мене ми се струва, че съдите като цяло гледат да внимават повече в тия двубои, които са дербита и може би е искал просто да не дава директен червен картон, за да не разваля матча, защото така се и случи. Нашите съдии са най-внимателните на света. Хващам се за думата да внимават. Това го казвам съвсем сериозно. Да. Защото понякога говорим, че виждате ли по света и в Европа какви съдии има. На унези по света, в цивилизования свят им е много по-лесно. Той свири, каквото вижда. Да. Нашия съдия преди да свири трябва да помисли какво ще каже. Еди кой си. Какво ще каже другия от друга страна? Какво ще каже той, дето е на върха и тогава чак да свири. Това изисква страшно висока квалификация. Така, и те го правят за секунди. Гидженов ли беше сега? Гидженов беше. И ми никога не сме го тачили много. Аз не знам кого тачили. Само преди няма и 2 години. Дербито на коритото, 2 доспи, които явни, нали, всеки може да ги гледа, да си пусне в YouTube ги има и се вижда повече от очевидно 2 доспи, които Гидженов не свири. Абсолютно. Така си беше. Да. Важното е в крайна сметка, че играхме добре. И просто мал шанс, то и в края на матча, деца вика в последния удар, наш имаше шанс за гол. И Берг имаше шанс да направи хора асистенция. Имаше много хубав, просто. Той имаше и шанс за още първото полувреме така да насочи към ъгъла, но той нямаше възможност, много голяма навалица е в наказателното поле, нито можа да са... Кръка нямаше време, така много леко я би, но имаше шанс и той. Аз ще коментирам ли изобщо това, което се случи на трибуните, защото за мен беше много грозно и за пореден път просто се доказва ниското ниво на култура на нашето първенство. За жалост, защото тук кога бяхме в понеделник, бяхме тук с Илян и говорихме за това как преди не го е имало това разделение, хората са уважавали единия и другия отбор, независимо кой са подкрепяли, пълнили с стадионите и няколко дена след това се чупят седалки, се хвърлят и по играчите, и по съдите. Абсолютно. За жалост аз нямам късмета на хората видели това. Феновете да сядат един до друг. Не. Феновете да сядат един до друг и това, че са от различни отбори, по никакъв начин да не означава, че не трябва да се уважават. Напротив, аз общо взето израснах с точно това статукво и мислене, че футболните фенове са най-големите хулигани на света. Видиш ли, стадиона е най-опасното място, в което и съм съгласна и не. Специално за нашия отбор и за нашата агитка не смятам, че това са такива момчета. И всъщност аз никога не съм го виждала от нашите момчета да правят подобни злоуми, а пък за феновете на Спартак аз нямаше ескалация от наша страна, въпреки че почнаха да ни чупят. Смятам, че на тяхната трибуна. Някакси футболните фенове са същите тия хора, които вървят по улицата, които ходят на училище, на работа, абсолютно, качват се в автобуса, на такси, на барчето на 14 етаж и въобще това са хората, които няма такава категория футболен фен. Да. Но просто е грозно. Много беше грозно. За съжаление се появява категорията. Аз имам щастието да ги помня тези времена, когато стадион наистина беше непълен, препълнен, няма как да си станеш от мястото, защото после няма да си го намериш. Дали да отидеш за лимонадка там или до туалетната. Беше нещо. А охраната беше никаква. Охраната беше от милиционери тогава, нали, наричаха полицаите, които най-вероятно искат да гледат мача без да си купят билет и отиват на входа и там един назначен от
окръжното управление на милицията, нали, майор ли ще е някакъв така по-високи чекчин, ги разпределя, вие двамата и в ония сектор, вие двамата, аз това съм го виждал. Да. Бяхме деца, нали, там и толкова нямаше щитови, жандарми, каски, палки и такива неща. Няколко доброволеца и той си там гледа си мача и толкова. Ние седим Черноморец до Спартаклия, най-много да се шегуваме с друг, толкова нищо. Няма, за жалост, агресията в обществото неминуемо се пренася на агресия на стадиона, но прав си, напълно си прав, че хората сме хора и няма такъв определен етнос футболен фен или нация футболен фен. В крайна сметка пък тази агресия не успя да бъде предадена на играчите на терена. Въпреки че имаш червен картон, не мисля, че стана толкова. А червения картон, аз нали твърдя, че има, но той по никакъв начин не беше умишлен. Да. Той дори не очакваше, че тук нали идва някакъв противников нападател, ще му отнема топката, в последния момент го видя. Не беше умишлено и злобно нещо. Нали? Да. Игрова ситуация. Беше грешка, игрова ситуация е грешка. Единствено имаше едно грозно сдърпване от страна на техния капитан. Вече не мога да сетя Берг или Тумбак, или кой дръпна за нелката, после го избута. Ама като цяло стана... Хората горят в играта, нали? Това е неизбежно. Това са имало е и по-такива, като говорим за едно време, нали? И по-здрави сблъсъци. Но просто когато матча свърши, трябва да свърши и злобата и противопоставянето. Да. И някой от вас спомена, май десето беше думата уважение. И всъщност това е всичко. Хората трябва да се уважават. Имам чувство, че ние себе си не уважаваме. Как да уважаваме други? Аз във този ред на мисли бих искала да кажа, че всъщност вчера, деня след матча, в един момент исках да изтрия профил от социалната мрежа, не заради нещо друго. Съжалявам, че те прекъсвам. Искаш да го запазим за след паузата. Добре. Да правим, защото е дълга тема. Благодаря ви много за вниманието. Ще направим една кратка пауза и след малко се връщаме. Отново сме тук и предстои да продължим с една по-пипкава тема, която Деси лично искаше да засегне, понеже мисля даже, че е останала обидена, така че кажи за какво става въпрос. Темата, която искам да засегна в момента е свързана тъй като обсъдихме поведението на феновете на противниковия отбор, ще им се малко да поговорим и за поведението на нашите фенове и то не толкова на трибуните, въпреки че и за там има какво още да се желая, но по-скоро в деня след матча, т.е. вчера, като времева линия. И в един момент ми идваше да си изтрия социалните мрежи, просто да приключа, да се занимавам, да си ходя на матч, да не слушам никого. Не заради нещо друго, а защото откакто започнах да гледам футбол, за мен е много важно нашите футболисти да се подкрепят и да бъдем като едно цяло, както те помежду си. И самият треньор Илиян Илиев години наред го прави и успя да го направи те да са едно семейство, така и ние да се приобщим към тяхното семейство и да станем едно цяло и на терена да бием като едно общо зелено сърце. Какво се получава всъщност? Че има част от нашите привърженици, които по никакъв начин не доказват това мое желание и като цяло философията на футбола, защото преди всичко това е стадиона е място за развлечение, стадиона е място за гледане на красива игра, а стадиона не е място, където да отидем да обиждаме, където да отидем и да се правим на по-големи разбирачи от имена в футбола, не само в българския, смея да кажа и в световния, като най-големите анализатори и коментари. В тази връзка прочетох изключително неприятни мнения по повод на наши играчи, по повод на слаба, силна игра. Предимно за слабата искам всъщност да кажа, че доста обиди, хули и такива нецензурни
плоски коментари, които категорично не трябва да присъстват лично за мен. Защото тези футболисти, освен да са футболисти, те са и част от нашето общество, както сме и ние феновете. Те също имат семейства, също имат социални мрежи и в един момент, когато ти станеш сутринта, да речем след такъв матч и започнеш да четеш по своя адрес ти колко си слаб, некадърен, куцко, ни какво ли още не. Вчера толкова се бях ядосала, че направо ми идваше да дойда да записвам сама, да си пусна камерата и поименно да започна да обяснявам на конкретните лица, писали тези злословия по адрес на нашите футболисти. За мен това е абсолютно неприемливо. Аз не мога никога да се асоциирам с такъв тип хора, като част от една общност, именно нали, черноморското семейство. И смятам, че сериозно трябва да се преосмислим в едно поведението спрямо нашите футболисти и сериозно трябва да преосмислим нашата роля на стадиона, защото ако някой идва само и само за да оплюе и да си изкара целият негативизъм, натрупан през там, да речем няколко дни, седмица и така нататък, изобщо не желанието му за живот, това не е мястото на стадиона. Това исках да кажа в най-общо. Не знам вие какво мислите по въпроса. Всъщност аз мисля, че лошото и това, което ти казваш е персоналните обиди и то нецензурни такива, все пак това, нали, всеки има семейство, всеки има хора, които го обичат, всеки има самоуважението, никой не иска да чува такива неща за себе си или за близките си. Освен това, те момчетата достатъчно съм сигурен, че се критикуват сами, когато явно не са се справили достатъчно добре. Иначе аз мисля, че всеки има право, който е зрител, да коментира и да критикува, нали, до някаква степен, защото в крайна сметка и ние сме тук сега и коментираме. Ама едно е да коментираш и да критикуваш какво се е случило, друго е да обиждаш. Да излезем от рамките на За мен е абсолютно непонятно. Първо, нали, има го това, че той отбор е изживял в повече от 100 години история, имало е спадове, имало е и върхове. Сега сме в една от високите точки, в много голям възход. И тези футболисти, тези треньори и целият щаб го постигнаха този възход. И сега изведнъж, ние, защото те веднъж са представили малко по-ниско от това, което те са извоювали, ние трябва да почнем и то с обиди. Наистина, думи не намирам, не знам дали си лечи, просто са... Не знам какво да кажа. Очевидно на някой в къщи жена му не му дава да се обажда. И той намира... На стадиона си между толкова хора и си анонимник и може да говориш, което също е в мрежите. Да. И отделно сега сигурно има и провокатори и такива неща, но е абсурдно. И като се започне и се говори за хора, всъщност, които носят отбора на гърба си. Абсолютно. Те всички, нали, много се влагат, но този бил стар, другия бил не знам си какво. А те са на върха си момчетата сега и всъщност без всички искаме юноша. Нали? Аз много се радвам и постоянно там са ми любимци, ги наричам и поддържам контакт с тях, много са ми симпатични, но не става. Опитният боец си е опитен и как може да въобще да тръгват да обиждат и не мога да говоря по този въпрос. Не знам, вълнувам се ядосвам. В интерес на истината всички сме ходили на матча и ни се е случило да псуваме и да говорим кофти неща. Сега друг е въпросът дали го правиш по адрес на своите, защото най-малкото аз смятам, че един стойностен човек винаги ще защитава своите хора. Да, независимо. Те са нашите хора. Абсолютно. Пък от друга гледна точка, сега и аз след матча не бях доволен от някой, споделих го на приятел, на познат, обаче никога няма да тръгна да пиша и да упоменавам. Да седнем в този подкаст и да започнем. Този се представя много зле, той в четвъртата минута вместо да отиграе с десния си крак, отигра с левия, той е куция кол, къде сме го намерили. Такива неща прочетох аз, че в един момент аз започнах да се чудя. Ти винаги ще видиш някой футболист,
който смяташ, че е можел да направи нещо по-добре, Ама, защото ти си на трибуната и си мислиш, Да. че е много лесно. Учениците, И всеки един от нас го е правил, а съвсем друго е да тръгнеш да пишеш по имена, да обиждаш. изключително Просто- неприятна, грозна работа. Много Не, грозна. и после нали, много неща се случват. Не нещо, което си го правил 100 пъти на тренировка, веднъж на терена може да... Има вълнение, има терен, и за терена ми се говори, между другото. Да. Но да приключим с тази тема. Той за за мен спомена също терена, въпреки всичко. В интервюто след мача така не е казал нищо конкретно, но го спомена и терена. Значи в България е имало, даже по едно време пак се мислеше, сезона е бил като в Русия, защото там условията са по-суровички. Не е есен-зима, а пролет-есен. Мисля, че и в Румъния по този начин. Моля? Мисля, че и в Румъния е така. Не, сега всичко е натаманено към календара на UEFA и FIFA, така че няма начин просто. Те Без да знам. участват Да. там. колко. Да, също участват, не трябва да, когато има световно първенство, да се свърши до голяма дата и такива неща. Но искам, понеже ето споменах суровите условия в Русия. Ние тук нямаме сурови условия, но нямаме и кой знае каква материална база. И зимата ни, понеже е влажна, от сняг ли ще е, от дъжд ли ще е, и тия терени, които не са от европейско качество, се развалят. И като си навият всички на пръста, защото ние им вадим най-много очите, защото другите, които имат по-лоши терени, не се бутат чак толкова много в четворката да им изяждат хляба. И нивата тича. Хайде да си спомним мача във Враца, когато Кешеро не можеше да стои на краката си, за да вкара една дуспа там, какво беше. Затънал до колене. Да, Както биха се изразили те самите. След нашия матч Домусчиев не направо да се обади там, като в Надежда на стадиона на Локомотив, на Лаута, на Коритото, на който поискаш. Има много стадиони. Всъщност на пръсти на едната ръка могат да се изброят добрите стадиони. Разград, Стара Загора, Васил Левски горе-долу бива. Това е. И това е общо българска черта и всичките ни стадиони са такива. И добре каза Крушарски на Локомотив Пловдив. Защото няма пари, затова нямаме терени. И ако всъщност се уреждат тези стадиони, на които им, значи трябва да се играе на изброените 3-4 стадиони. Спрямо това, което се случи през уикенда и миналата седмица, снега, който се изваля и от метеорологичните обстоятелства, мисля, че беше, нали, колкото може да бъде добре след това, беше. Ама, виж сега, те софийските отбори по този начин се отнасят към нашия отбор, не само заради стадиона, според мен. Нали, това, което ти каза, много ми хареса, че ние се бутаме. Всъщност, ние можем, ако имаме бюджета на един от тези отбори, примерно, да речем бюджета на ЦСКА или бюджета на Левски или бюджета на Лудогорец, че ние ще ги задминем с 10 точки. Защото ние имаме нещо, което те никога няма да имат. Ние имаме, т.е. може би, едната фигура, треньорската, която в себе си обединява и семейството, и сплотеността на отбора. Те го нямат това нещо. Аз не мога да си представя да има отбори с толкова огромни бюджети и в крайна сметка да не се представят уау. Защото и те имат слаби мачове. И в момента, в който дойдат във Варна или Черно море отиде в София, да речем, бием ги или завършим на равен, но направим страшно стойностен матч, се почва. Стадиона ни е виновен, ако играем в София, ама той съдята така свира, ама той този. Чакайте малко. Просто Черно море е добър отбор. Това е простичката и тънка истина. И не мога да разбера защо не я признават. И е добър отбор. Да. И сме константа. Да, абсолютно. Защото Лудогорец си е първи. Ние единия сезон бяхме втори, другия трети. Лудогорец се конкурира с Левски веднъж, с ЦСКА друг път, а ние сме се там. Да. И затова сме им тръгна в очите на всичкото отгоре и бюджета ни е... Кой знае какъв Бюджет, виж сега, той за бюджета въпросът е много тънък, защото бюджета ни е сума пари, която е сигурна. Вали гърми в края на месеца, парите са сигурни. Защото немалко са случаите, аз включително сега няма да го споменавам, нали, но може би ти ще се сетиш какво имам предвид от наш играч. Съм чувала, че когато подпишеш ЦСКА на следващия ден се търси адвокат. Защото никога не си сигурен, че ще вземеш парите.
И аз съм го казвал на наш играч чужденец за един негов сънародник, който беше в един софийски отбор. Така, че... Това, което му казах, беше, всички може би се сетят за кога става въпрос, това, за което ти си се подписал в Черно море, ще го получаваш на секундата, а пък той след 2-3 месеца ще ходи да ги съди, за да си търси И то така и става. Жеката. Моля? Украинеца. Не, са Хадакиас говоря. Точно тогава беше Каргас в един софийски отбор и Каргас така още се търси 20 000 евро. Това е друго. Докато при нас толкова години само Черно море и Славия не са имали сътресения, нали? Футболистите се показват празните джобове. Сигурно не са кой знае колко високи заплатите, нали? Не са върха, но са на секундата. Вижте, ние го говорихме и с Ян, но той явно и той е голям фактор. Това просто идват качествени играчи тук. Не всеки успява да се представи добре в първенството, обаче дори да не играе толкова добре, го виждаш, че има качество. Да. Аз сега не мога да се сетя как. Преди година-две имахме един 11 номер португалец. Как се казваше? Дуду. Не Дуду. Както и да има футболисти, които идват и не се представят толкова добре, ама ги виждаш пак с качество. Тъй, че дали парите стигат или не стигат, явно идват достатъчно добри играчи за нашето ниво. На всичкото отгоре Илиян ги развива. Защото сега изниквам един спомен там, като бях малък и около мене чичковците около баща ми там, нали си говорят. И някой беше казал, имаше един много голям треньор, царство му небесно, Манол Симолията, който беше на ЦСКА, и един чичко каза, то ако съм на място на Симолията, и аз ще бъда голям треньор, защото казвам, дайте ми този, дайте ми онзи, и си правиш отбора. Та много и сега продължава така, треньорите търсят футболист за определения пост, който нали, да заиграе. Илиян естествено също търси футболист за определен пост, нали, знае за къде му трябва, но той после ги развива. Само ако си помислим, Родриго, колко време ни игра, се адаптира, Илиян преподава футбол. Да. И след това Родриго влезе и стана, носеше отбора на гърба си, както казва клишето. След това Леандро. Колко време Леандро не игра, после той си го пускаше по-малко, налагаше го и стана звезда, сега играе вече и много са такива. Той просто преподава футбол и ги развива. Не е да го вземе и после на другата селекция пак 10 човека махаме, защото той преподава. Да. И това е особеното при нас и затова отбора на такова ниво. Да. Аз също го мисля, съвсем съгласна съм. Да. И в този ред на мисли всъщност матча с Спартак тактически и не само и смените, аз мисля, че беше перфектен. Сега вече индивидуални грешки и имал шанс, че не успяха да вкарат. Аз мисля, че доста компактно седяхме и в защита, и при контратаки, и при организирането на нашите атаки, и смените бяха на място. Сега той по-рано не можа да го пусне Лазаров, сигурно, защото не е в състояние да играе по-дълго, ама мисля, че за пореден път показа просто нашия треньор, че е на ниво. Да. Аз във всеки отбор, срещу който ще играем, си имам така футболисти, от които повече се притеснявам. И сега, например, от тези, които познавам, най-много се притеснявах от Шенде. Нали, дано да се оправи бързо момчето, но Диан Лозев е много добър футболист, но ако контузен няма да играе. Бернардо Колото замина също беше перфектен футболист. И Шенде много ме притесняваше. Ти спомена Ертан Томбак. Той се справи перфектно. Да. Просто го обезличи точно така. Шенде би само там един опасен удар, който Пламен Илиев пак нали, го извади. И толкова. Искам да кажа, че те също имаха свои шансове. Сега има едно друго мурго момче, ще му объркам името, кога взели се го сигурно от Ботев, Плодив, нали, подариха там някакви футболисти, не знам каква линия. Имат футболисти и не беше чак толкова безобиден Спартак, нали, направиха. Не. Още повече, те постоянно работиха в големи пространства, защото не ги натискаме, а пък ние постоянно сме срещу стена и беше много опасно. Защитата се справи страхотно. И не само Ертан, Живко и Владко просто бяха на ниво. Четвъртата ли, петата минута ли беше, мисля, че точно Живко изкара един удар, който
Беше много опасен посока на вратата. Като беше почти Да. легна така Да. и да. Живко беше. Не, в петата минута Чунчуков го спъна, аз специално по минути си го разлагах мача, а малко след това Дани Мартин тръгна и Грънчов така го изора, заедно с част от терена. Гидженов обаче каза, няма нищо, защото той как ще им спре перспективна атака. Аз специално си мисля, това си е мои фенски такива, такова, че ако Спартак не вземе точки, както не взе, всъщност прави услуга на едни други отбори, които искат да влязат в четворката. Естествено, да. Та, ако Гидженов е някого подкрепил, то не е някого от Аз не мисля, че Гидженов е свирил за нас. Аз ако видя съдия, който да свири за нас, не би го повярвал, защото не знам, че никога няма да го видя. И не искам някой съдия да свири за нас, което е по-особено. Мисля, че трябва да се свири справедливо и да свири каквото се вижда. Като види нарушение, свири. Като не види нарушение, ще го извика ВАР. И толкова. Тия подпирания и тези глупости, това наистина разсипа българския футбол. Това го разсипа. Аз съм гледал много по-кофти свирени мачове. Не, аз не казвам, че казвам, лошо свири. Просто не казвам, че свири. Не ми е любимия съдия. Не, той сравнително добре свири. Че има забележки, има. Но виж сега, Дани, ние с баща ми това сме го говорили. Хитрите съди, може би и Гидженов вече така с годините доби този опит, тая хитрост. Какво правят? Те няма да отидат и примерно очевидна доспа да ни свирят или очевидния червен картон да не го дадат. Това са прекалено очевидни неща. Те започват от центъра на терена. Тук няма да свири фалче, там ще ги, ще каже, айде, става и тук лягай. И по този начин влияе страшно много на мача. Изнася се играта от половината на един отбор пред вратата на другия. Но в същото време са такива миниатюрни положения, които сами по себе си нищо не означават. Но в съвкупността им виждаме резултат. Така че това го наблюдаваме от няколко години. Поне ние, аз и баща ми от няколко години си говорим тези неща. И специално, особено като гледаме мач по телевизията, специално акцентираме върху това. Да. Съдията първо трябва да има авторитет и да респектира футболистите с присъствието и с поведението. Сега Гидженов вчера, онзи ден се опита с много картони, което пак носи полза на едни други отбори. Но и тук като говорим за Черно море и Спартак, аз за толкова години гледане на футбол съм харесал само един съдия, малко съмнителен, признавам се. Този съдия е играл в Спартак, нали? Тук говорим за това, че няма нищо фенско. Цветан Кръстев се казва. Това момче беше абсолютен професионалист. Свири каквото вижда, формата му по-добра от тая на футболистите, винаги гледа от близо всичко вижда и се отказа сам. Не знам, вие сте по-млади, дали си го спомняли? Аз не си го спомням лично аз. То беше доскоро. И се отказа, защото очевидно, аз не мога да знам, но очевидно или се подаваш и влизаш в месомелачката и тръгваш по тяхната свирка, или си оставаш перфектен. Той си остана перфектен и се отказва от съдийството. А ако беше останал, щеше да бъде за мене от категорията на най-големите европейски съдии. Защото наистина беше... Но ние издигаме тия, които са послушници. Не, да. Ето като всеки с България. Да, не само в съдийство. Да. В крайна сметка е един матч, който надали ще се помни дълго. Ти като човек, който е гледал много дербита, може би ще можеш да кажеш по-добре, ама според мен не са класира много високо в класацията на Да, в никакъв случай въобще не е. Да. Всъщност такова значимото в този мач беше, че резултатът е еднакъв и за едните и за другите. За едните беше пълен провал, докато за другите беше голяма радост. Това е. Ема виж, нямаме амбиции, нямаме някакви цели като отбор все пак. Аз не мисля, че... В смисъл, сега не искам да обиждам. Кой има Спартак, ако остава това група, е достатъчно. Да, ако успеят за техните фена. Аз не мисля, че те влизат в сезона, надявайки се да влязат в четворката или да играят в финал. Така е, обаче аз, като става въпрос за радост, аз го казвам в контекста на това, че не само 0-0 е резултатът еднакъв с двата отбора, а и заряда на дербито би трябвало да е еднакъв за двата отбора. Само, че при един резултат едните много се радват, другите го приемат като... Ами вижте, в миналата година пак пролетния матч, който се игра на нашия стадион, беше със същия резултати. Горе-долу... неравенства правим на горе-долу при приказките тогава усещанията им бяха същите, но аз не виждам нещо да са надградили от тогава до сега.
Нито като игра, нито като менталитет у феновете. Аз мисля, наистина не ги разбирам. Извинявай така, че грубо продължавам, но аз наистина не ги разбирам тези хора, нали, защо ходят, чупят стадиони и така насетне. Първо те сядат на тези седалки, нали, защото са гостуващи. И второ, техния клуб ще накажат. Състоянието на техния клуб финансово не е цветущо. И че се едно, не знам, Не е нормално. да забиваш пирон в ковчега. Сега извинявам се, че толкова грозно се изказва, но то самата истина, нали, да взимаш, да крадеш от просека. Защо? Всеки дава каквото има. Едно време имаше една такава приказка, мисля, че не е българска народна приказка, но един бедняк, като си вървял по улицата, отгоре някаква там богата домакиня, си изхвърлила буклуците през прозората и те паднали върху него. Той след малко почукал на вратата, тя отворила и той поднесъл цветя. Нали, купил цветя човека и поднесъл цветя. Тя каза, чакай бе, аз да засипах с буклук, а ти ми носиш цветя. И той каза, всеки дава който има. Така че... Прав се, наистина, но когато се зле финансово, да правиш такива простоти и да си отежняваш положението на клуба, не е окей. Според мен, но ти се знае. Аз пак казвам, според мен, нали, абсолютно, ако си на тяхно място и ти ще се радваш, но това да празнуват по този начин, те също не празнуваха, те седалките ги щупиха, когато не получиха отсъждане, което смятаха, че трябва да получат. И то беше някъде пак центъра на терена. Да, не дори за... Едното няма нищо общо с другото. Те да се празнуват колкото искат равенството и до някъде справо, нали, с човек по-малко. Обаче тия вандалски изпълнения са излишни. Тия прояви просто... Да, абсолютно. Аз чуждите фенове чак толкова, те си знаят. Обаче предлагам се върнем пак на нашите. За тези И съм забелязала, че има хора, никога не обвинявам, които приемат много възторжено всяка победа. Нали? Той като победим и като линейка вече тръгва обикаля около стена, но много трагично пък всяка неудача. Изпадат в едни такива крайности. И всеки с характера си. Но поне това като съвет, така към поманите. Да не обиждаме футболисти, защото това пък вече носи вреда на отбора. Върха на глупостта е това в неуважение не към футболистите, а към нас, защото тия момчета всички ги виждат, знаят за какво става въпрос. Всеки, който не е придобил тази култура като респект и възприемане на отбора като семейство по наследственост, може да хванем да чете книгите и може би ще се промени и виждането и поведението на... Той, на колкото толкова му е къла, той не чете книги, нали? Нищо не искам да кажа, но няма да е лошо. Да. И с голямо желание и удоволствие ще очакваме някъде ногито да дойде тук и да разкаже. Да, живот и здраве по-скоро. За процеса и за всичко. Аз ви предлагам някакви заключителни думи, защото минаваме 1 час вече. Добре. Може би последни 10 минути нещо така, което наистина искате да го кажете. Аз заключителни думи, нали, не съм фигурата, която може да каже някакви думи, но наистина бих искал да се обърна към тези привърженици на Черно море, които реагират така малко първосигнално. Нека да мислят да уважават първо себе си и да уважават околните и най-вече футболистите. Защото това, което сме в този момент, на тази много добра позиция, Черно море е утвърден водещ отбор в първата четворка, да сме по-умни, по-внимателни и по-уважителни. Със сигурност, да. Аз изцяло се присъединявам към това, което Киро каза. И моят призив е горе-долу същия към феновете, към футболистите искам да им пожелая успех, по-малко контузии. Още веднъж да кажа, че стискам палци за Васко Панайотов, дано всичко да е наред. За жалост не знам някой от вас видял ли някаква информация, лично аз не съм. Видяла как е неговото здравословно състояние. И това е в общи линии. То всъщност това е най-кофтито от целия сблъсък от този матч, че останахме без капитана, без Васко и
И сега всъщност въпросът е с какви очи гледам напред към матча в Пловдив, защото те са силен отбор. Ами, честно казано, Локомотив Пловдив е отбор, който играе приятен футбол. Лично за мен са симпатичен, симпатичен отбор са. Да не говорим, че феновете им питаят доста топли чувства и често като агитки сме им много близко едни до други, така че надявам се да се получи един красив матч. Един матч без много тежки единоборства и контузии, защото пак предвид и времето, както и днес, пък и в Пловдив вероятно не е много по-различно като атмосферни условия. Естествено, надявам се Черно море да победи, защото на нас тази победа ни е важна. В крайна сметка те доста ни доближават от към точки. Те сега имат и доста тежък матч с Ботев Пловдив, който е сега в сряда. Даже тук преди да започнем да снимаме, четах, че някакви проблеми с часа имали и при тях чисто като започване. Отново нашият пък матч с Локо Пловдив ще е в 12 часа. Отново, както казва Илян Илиев, в обедната лига. Обедната първа лига, но пък въпреки всичко това се надявам да стане един хубав матч и накрая на двубоя Черно море да победите. Много важен матч, силен противник, хубав противник. Аз не им симпатизирам да кажеш, но мисля, че са хубав отбор и със сигурност ще е трудно. Локо Пловдив, като стане въпрос, аз винаги ги свързвам от едно време в моето детство с Христо Бонев, да е жив и здрав, невероятен футболист, като нашите легенди, така че винаги са били симпатичен отбор. Хубаво е за нас, че имат матч за купата на средата на седмицата, но този матч в Пловдив, както и да завърши, ние си оставяме мораци. Не е край на света, със сигурност. Да. За мен е по-така в по-широк план. Мисля, че до няколко кръга ще се разбере на къде отиват нещата. Имаме ли шансове да се борим с отборите, които накупиха какво ли не и имат апетити за четвърката. И ако ще има борба, вече тренерското ръководство там ще реши как да процедира. Ако се види, че губим шансове и там изоставаме на определен брой точки, имаме достатъчно млади момчета да се дава шанс да се обиграват. Естествено, старите няма да останат на пейката, но едно такова развитие да се готвим за до година. Това, че сега зимата не сме взели футболисти, винаги се е казвало не само от нашия щаб и от Илян Илиев, а и от всички го говорят и го знаем, че зимата е най-труден период за селекция, така че взехме футболист. Взехме футболиста. Един, когато уж беше ограничен бюджета, обаче когато се намери точният човек, веднага когато имаш нужда. Специално това с ограничения бюджет, това за мен си беше изцяло медийна манипулация, преди дербито да се нажежи обстановката, пак така да помогнем на някои конкретни отбори да минат по-напред от нас. След това много ми хареса, че директора на Черно море Пламен Андреев излезе и каза, че всичко е нормално, няма от какво да се притесняваме, така че това си беше буря в чаша вода. Ама въпросът е, че пак точно и тия фенове, за които говорим, пак го направиха световен проблем и някакви велики конспирации, а нямаше нужда. Шефа е железен, Пламен е бетон, но той няма и да излезе и да им даде, дори да е така, няма да им даде да чуят това, което си мисля аз. Да, но аз не смятам, че е така. Надявам се, не. Даже съм убедена, защото в крайна сметка се знаем, че от години е едно и също. Постоянството е сила. Да. И е доказано постоянство. Това са повече от 20 години. Черно море няма никакви проблеми, финансовото състояние е много тежко в държавата. Да, абсолютно. Ако реално погледнем, аз мога да мина на катаджийската тема, работят само сиви зелени зони и камерите са превишена скорост. Никой друг в тази държава не работи. Такова чувство, не знам. Тук вече отиваме в политиката, не че не е интересно. Трябва да се правим нов канал. Ще станем много агресивни. Благодаря ви много. Киро, Деси, благодаря ви. Аз ще се радвам все по-често да се виждам с вас тук. Дай Боже. Благодарим и на
Благодарим и на всички, които гледат, които са с нас. Ще се радваме да се срещаме все по-често и до нови срещи.